Здравейте! Аз съм Ива и ще ви покажа една супер лесна рецепта за пиле с броколи с аромат на лимон. Първото нещо, което ще направя, е да сложа чаша вино, около 200 мл. Аз съм избрала бяло ароматно хубаво вино. В тавичката слагам един лимон, нарязан на кръгчета в виното и 4 скилитки чесън, едри с вътрешната люспа, без да ги беля. Имам 4 хубави бутчета пилешки, които ще овкуся с супена лъжица Маги вълшебен вкус пиле. Обтривам. Отгоре ще ги намажа с меко масло. Нужни са ни около една супена лъжица масло. Ако искате, можете да ги намажете и с зехтин. Намазаните бутчета слагам в тавичката. 30 минути в фурната на 180-190 градуса Целсий. Ще бъдат достатъчни на бутчетата, за да се запекат. След това ще довършим с броколите. Броколите през това време ще бланширам точно за 2 минути в вряща подсолена вода. Ето ги бланшираните броколи, прецедени, и пускам във вода с лед. Тази рецепта ще направя и с чери доматчета. Може да използвате обикновени големи домати или по-едрите черита като тези. Ще ги срежа на 2. Броколите се охладиха и сега ще ги прецедя. Ето така изглеждат пилешките бутчета, след като половин час са били във фурната с бялото вино, лимоните и чесънчетата. Сосът е много свеж и ароматен. Остана да добавя вътре броколи. Виното се е редуцирало и е изврял алкохолът. Останал е само аромат. Разбърквам броколите да се смесят със сос. Това са доматчетата, които разбърках с малко морска сол. Добавям и тях и разбърквам, за да се овкусят. Само 10 минути, не повече. И ви чакам на масата.